Здравейте! Как се качи в YouTube Преслава и Галин? Преслава и Галин, така ни се пада! Ще пишем. Сеса. Sticky sugar. Така не се пада. Сега ще скажем никой. Мама, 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 мама. Хабиби, хабиби, отивай там и си говори, моля те, аз съм не участвам. Моля те. Вие да, хабиби. Да? Да нямате някаква лекция тук. Да, то няма да няма лекция. Може да има и втори така нататък. Там има най-много големи български общности. Харесва ми живота в Америка. Каква е миграция? Е, бати, пича! Оле, баги, чуч! Дяй, Куликов, какво е това? Какво е това? Дяй! Тихо, тихо, тихо сега! Сега ще имаме един албум на Куку Бенд и Бенд. Мислил, че сме гаджета с Преслава? Подарил съм и кола? Аз съм Никола. Ах, Чопен.